Какъв тип деца да имаме и в какво да се изразява за тях щастието? Съдържа ли отговорите на тези въпроси Националната стратегия за детето? Ще питаме Пламен Силов, редактор сайта Православие БГ, изпълнителен директор на Фондация Покров Богородичен. Здравейте! Добро утро! Становище на Светия Синод на Българската православна църква по стратегията разбуни духовете с острите си критики срещу забраната на шамарите към децата и срещу позволеността на абортите. Владиците бързо се отказаха от мнението си, все още пишат ново становище. Да, темата за щастието, може би оттам да влезем. Хайде. Защото аз се използвах, може би, малко безотговорно, така като формулировка в едно друго интервю. Разбира се, да, в Американската конституция има, там се говори за правото на човека да преследва щастието си, така както го намира за добре. Но истината е, че в този документ, който стана обект и прицел на какви ли не атаки, говоря за тази стратегия държавна, публикувана на сайтовете на съответните ведомства, една от въпросителните, която някакси естествено възниква, беше това, че в документа много ясно бяха очертани едни синергични взаимодействия между институциите, преливане на информация в един перфектен синхрон, нали, човек като чете едни институции, които се обменят информация изключително гладко, така приплъзващи си едни елементи на държавната машина. Човек може да си представи наистина един перфектно смазан механизъм, който единствената му цел е да осигури някакво благосъстояние на подрастващите, но всъщност това, което остава като някакъв голям въпрос, или поне при мене се появи този въпрос, докато четях тази концепция, която беше много техническа, много внимателно написана, не мога да отрека. Всъщност беше точно този въпрос: какви всъщност деца искаме да имаме, които да се ползват от благата на тази прекрасна система, която предвижда стратегията. И този отговор всъщност аз не го намерих в тази стратегия, а всъщност без такъв отговор, т.е. без да си кажем, че искаме да стигнем от точка А до точка Б и кои са точка А и точка Б, някакси всичко друго като че ли се обезмисля. И това, което всъщност църквата реагира, и не само църквата, и други и организации, институции, се опитаха да намерят или да подскажат, че в една такава в един такъв национален документ от такъв порядък трябва да има нещо за съдържателната страна на това възпитание. Какви ценности бихме искали да видим в децата си въплатени и в крайна сметка в какво общество искаме да видим страната си след 20 години, примерно. Това са въпроси, на които може би авторите на стратегията не са се почувствали компетентни да отговорят, или пък са казали, че тяхната работа е само да очертаят механизмите, но не и да кажат какво да е съдържанието, защото примерно съдържанието или идеята за това какво трябва да бъде детето, какви качества трябва да притежава или какви ценности трябва да изповядва или да носи или да приема, би трябвало да бъде някакси в някакъв друг домейн, в друга област. Трябва някой друг да го формулира. Също и според вас не става ясно в какво трябва да се изразява въпросното щастие. В участието, за което говорихте, се питахте телевизионно, Време за култура по БНТ, дали за тях това е щастието на мистери Тигрова, например. За кое щастие говорим? Всъщност, наистина, ние като общество трябва да можем поне да очертаем параметрите на, айде да не го наречем щастие, но на как да кажем, характеристиките на този тип индивиди, които искаме да ходят по нашите улици, да се изказват по телевизии или въобще да задават тона в това общество. Да го наречем антропологичния тип, който бихме желали да видим в нашата страна след 10 или след 20 години. Оглеждайки се в момента, естествената някакси реакция на повечето хора е едно такова потръпване. Нали? Много хора не се чувстват комфортно в една среда, в която властват определени ценности, в кавички бих казал, или параметри, които при всички положения не отразяват най-доброто, на което сме способни, да го кажем меко. И наистина
една такава чалгизация и мутризация, ако трябва да използваме популярните термини, едва ли е нещото, което искаме да видим в развитие за в бъдеще, което пък автоматично ни поставя в необходимостта да кажем какво искаме да ограничим и кое искаме да стимулираме. И това, което примерно църквата написа в документа си, което никой не му обърна внимание, абсолютно някакси никой не прояви интерес. Тя използваше думи като ученолюбие, трудолюбие, едни такива, може би, възрожденски думички, които всъщност се опитваха да очертаят точно този тип ценности, които бихме искали нашата образователна система и въобще държавната система, обществената сфера да стимулира в младото поколение. Толкова ли звучи абсурдно ценността ученолюбие или отношение към знанието, отношение към науката, отношение към научното познание, да го кажем, да не бъде стимулирано или да бъде стимулирано. Няма ли значение за нас като общество да разграничаваме доброто от злото, да разграничаваме вярното от лъжата, истината от лъжата? Всички тези неща, които сякаш звучат прекалено абстрактно, за да залегнат в една национална стратегия, но никак не звучат абстрактно, когато се огледаме около нас и ги видим как всъщност тези бесове са пуснати на свобода. Вместо това в обществения дебат, както сам казвате, само натиснахме въпросното копче за шамарите, удобното копче. Ами църквата си позволи на едно място в този документ, той беше дълъг документ, сравнително обемист. Казвам църквата, макар че той не е официален документ, но той произлезе от църковна среда най-малко. Беше за известно време. Беше за известно време, да. И може би пак ще стане, пак ще има някакъв документ, надяваме се скоро по този въпрос. Но в този документ, който беше писан от вярващи хора или от вярващ човек, на едно място беше изказано съждението, че държавата трябва да си постави някакви граници, навлизайки в личната сфера на семейството. Семейството в този документ в стратегията се разглеждаше по-скоро като някакво зло, с което държавата трябва да се справи, в което тя трябва да проникне, за да защити детето от самото семейство. Не, че в някои случаи не е така, но не, че в някои случаи не е така, но общия случай или желателният случай е нещо друго. Освен ако не искаме да променим цялостната си концепция за устройството на обществото, за мястото на човека в семейството, за ролята на семейството в формирането на човека и така нататък. Но в желанието да предпазим децата от възможно семейно насилие, според мен ние трябва наистина да поставим някакви граници докъде тази държава може да влезе, какво може да прави, кога трябва да излезе наистина и кога въобще пък не трябва и къде въобще пък не трябва да влиза. Това са въпроси, на които документът не дава отговори, просто защото стъпва на едно вече доста широко така застъпено в либералната сфера схващане за някакви доста неограничени правомощия на държавата в това да защитава права, разбирано по един начин, който е свързан с налагане на определена идеология и на налагане на определено поведение, независимо от това какво всъщност диктуват самите правила на либералната игра в едно общество. И да, този документ, който произлезе от църковни среди, си позволи да каже, че трябва да се сложат някакви граници на държавната намеса в семейната сфера. Това беше интерпретирано от хора, журналисти и не журналисти, блогъри, активисти във Фейсбук. Инфлуенсъри, както модерно да се казва. Които казаха, ето църквата иска да бием децата си. Ами, не знам какво изкривяване на мисълта трябва да има човек, за да от такива думи да направи такъв извод. Но това беше подето като теза, беше преповторено много пъти и всъщност никой не си направи труда да прочете какво реално пише в този документ, преди да пишеме за шамари, защото църквата никога не е била за насилие срещу децата. Тя никога не е поощрявала постигането на някакви цели, било в семейството, било извън семейството с насилие. Църквата, поне в православната и версия, или да го кажем по-общо в християнската и в християнското разбиране на църквата, това е
пар екселанс царство на свободата, където свободният избор те прави християнин, а не насилието. Един християнин, направен на сила християнин, не е християнин. За тук се различаваме от, примерно, мюсулманите, където дълго време просто да изповядаш мюсулманството е достатъчно да кажеш тази формула, нали, един е Аллах и Мухамед е неговия пророк, независимо дали изповядването става по време на, нали, ако главата ти е на дръвника и трябва да го кажеш, това е напълно достатъчно за това да станеш мюсюлман. При християнството не е така. Там наистина трябва свободна вероизповед, неограничавана от никакви насилия. И тъй като християнството разбира наистина свободата като фундамент въобще на човешката личност, на изграждането на обществото, на изграждането на семейството, няма как да й бъде вменено на нашата църква, в частност, желание за някакво насилие в семейството. Това беше наистина много нечестно, много неправилно като постановка и в крайна сметка контрапродуктивно, защото така поставен въпроса, то не предполага никаква дискусия, никакъв дебат, никаква възможност за диалог. Църквата не искаше да каже това, не е казала това, но всъщност всички казаха, ама ти каза това. Как да се говори в такава ситуация? Има ли допустими физически средства за корекция на детското възпитание, каквито според въпросното становище съществуват, за да не бъде злоупотребявано с ролята на жертва, включително от самото дете? Мисля, че това не е въпрос, на който църквата може да даде отговор. Просто защото нещата изключително много зависят в тази сфера. Начините на въздействие върху детето зависят по-скоро от спецификата на културата, от историческата епоха, от конкретиката на конкретното семейство, от социалния фрагмент, към който се числиш, от региона, ако щеш, от географията, от всички тези фактори. Няма някакъв общ принцип, който да каже, както примерно в мюсюлманския свят гледах един имам или там техен духовен водач, който обясняваше колко точно трябва да бъде дълга пръчката, с която да биеш жена си. Нали? Имаше точни размери. Нали? При християнството няма такива правила. Няма канон, който да казва, че този шамар е разрешен, а другия не е разрешен. Че това подкляпване е окей, а онова, примерно, смъмрене не е окей. Това са неща, които са въпрос на обществен, културен код, на консенсус, на определени възприятия вътре в обществото, които се менят, които само преди 20 години може би бяха различни. Да не говорим за сега и какви ще бъдат след това. Така че не мисля, че е удачно да пришиваме неща, които са силно изменчиви, силно зависими от културната ситуация и от историческата ситуация, да ги пришиваме на църквата, само защото, видите ли, в Стария Завет имало нещо там, че който жали пръчката, не жали детето си. Нали? Има Стар Завет, но има и Нов Завет. Нали? Веднага влизаме вече в тълкуване. Трябва да знаем, че Библията е доста голяма, обемиста, сложна книга и не можем да вадим неща от контекста, защото това не говори добре за нашите интелектуални възможности. Всъщност църквата бие камбаната за друго. Все по-либералните методи на възпитание и образование, които странят от здравите и консервативни ценности на християнството, носят на обществата, в които се прилага ценностен разпад, развращаване на децата и младежта, изкуствена преориентация по отношение на пола. Това се казва. Интересно е, че всъщност не църквата бие тая камбана. Тази камбана я бият с кръгове в тези страни, в които тези политики се прилагат от години. И там има хора, които виждат какво се случва, оформят някаква теза и защитават тезата си с аргументи, които са базирани на статистика, на факти, на конкретни наблюдения. Сега, ясно е, че темата за gender politics или gender policy, това е нещо, което има своя генезис, има своето развитие в университетски кръгове. Това е една академична концепция, която се заражда в... Да, тя има феминистичен произход, тя се заражда в феминистките академични кръгове. Още през 60-те години това е поколението на хипитата, на студентските движения, на желанието за свобода, за желанието за еманципация на жените и всички тези неща за равни права. Постепенно обаче тези хора пораснаха, те се вляха в естаблишмента и от академичната сфера тази тема се прехвърли в политическата. Сега друг е въпросът, че при тази трансмисия
характера на темата за джендър политиките загуби своя академичен характер. Тя се превърна в идеологическо кредо, в самия феминизъм претърпя голямо развитие и голяма трансформация. И в крайна сметка ние сега сме в една ситуация, в която един дебат, който в западния свят се е състоял 70-те, 80-те години и съответните политики са били започнати тогава, при нас идва с едно 30-40 годишно закъснение в момента, в който, забележете, в самия западен свят въпросните джендър политики в момента са обект на голяма критика и на голямо преосмислене. Ние обаче, както винаги, се движим с закъснение и усърдно прилагаме или се опитваме да приложим в политиката неща, които там в момента се ревизират. В момента там всеки, който следи какво се случва в момента в академичните среди в Западна Европа и в Щатите и на други места, знае, че в момента този тип академичен дискурс е поставен под голям въпрос, голяма въпросителна. Сега, примерно, съвсем наскоро една група учени от хуманитарните специалности в Америка направи един много впечатляващ социално-академичен експеримент, в който бяха разпространени фалшиви, произведени от тях самите, от този екип, научни публикации, в които без никакви научни основания бяха подредени добре звучащи идеологически, джендър, сенситивни думички, понятия и феминистична фразеология, изкуствено така сглобени, да наподобяват някаква научна публикация, очевидно правени сред много кикот от своите автори, изцяло направени, за да подиграят този тип дискурс, бяха изпратени на най-известните и най-авторитетните феминистични и джендър-ориентирани издания и огромна част от тези така майтъпчийски текстове бяха одобрени за публикуване. Някои от тях бяха обявени за най-добрите. Само за да дам един пример. Една от тези публикации се занимаваше с тезата, че тъй като мъжете се държат като кучета, те трябва да бъдат също така тренирани, както кучетата, да се въздържат от изнасилване, и всичко това беше базирано на наблюденията на навиците за изнасилване на кучета в някакъв парк, което, как да ви кажа, толкова глупаво звучи, когато го кажеш така, но ако бъде подплатено със съответно идеологически правилните съждения, то се оказа, че минава, и това минава за академична публикация. Друга публикация беше взела една от главите на Моята борба на Адолф Хитлер, беше заменила термините национал-социализъм с съответно феминистичните думички, базворът, такива ключови думи, и също беше публикувана. Как се формира главата от Майн Кампф беше как да построим нацистската партия. И в случая просто една такава научна публикация в кавички получи одобрението просто защото стъпваше на темата за grievance politics или за политика, основана на компенсаторни реакции, свързани с усещането за потиснатост на една определена социална група. Виждате, че нещата в академичния свят, откъдето идват в политиката, в момента се проблематизират. Ние вместо да участваме пълноценно в европейски и световен научен дебат по тези въпроси и да не допускаме един академичен дискурс да взима превес в политическите решения, а той затова е академичен, защото е спорен. Защото както едни казват едно, други казват друго, едни изкарват едни доказателства в подкрепа на тезите си, други изкарват други. Всичко това трябва да остане на полето на академизма, защото там му е мястото. В политиката трябва да има боравене с реални факти, с реалности и с неща, които все пак са по-общо приети като ценности. Това беше, между другото, една от причините за реакцията на църквата срещу Истанбулската конвенция, защото там по същия начин църквата беше обвинена, че едва ли не е за домашното насилие. Не, тя не е за домашното насилие. Никой нормален човек или институция не е за домашното насилие, освен ако не е някакъв откровен сатрап, самоосъзнал се като сатрап. Темата беше там наистина отново за това защо един термин или една
квази идеология, каквато е темата за Gender Politics, бива пренесена в един по своята същина юридически и политически документ. Това беше големия въпрос. Накрая, понеже тази седмица една европейска анкета, попълнена от 900 български училища, също предизвика полярни мнения, в която на въпрос за пола им, децата има 4 опции за отговор: момче, момиче, друго, и предпочитам да не казвам. Въпрос на време ли е в подобни анкети вместо майка и баща да пише родител 1 и родител 2? За мен големия въпрос в тази анкета е защо авторите на анкетата предпочитат децата да казват. Какво точно им дава информацията за пола на детето? Било то момче, момиче, било то всичко останало. Защо въобще е включена такъв раздел в една анкета, която се предполага, че се занимава с други неща, а не с пола на децата? Какво ги интересува пола? Една система за академично или там училищна информация. Очевидно това е някакъв въпрос, който вълнува авторите на анкетата, но не става ясно защо ги вълнува. И оттам нататък вече, ако на този въпрос някой отговори защо въобще фигурира такъв въпрос, не въпроса за другото, а въобще защо има опции, някой да си избира да обяснява какъв пол е. Това би било много полезно, ако някой излезе от тия автори на анкетата и каже: ето тук нас много не интересува тия деца как се самоопределят, момче, момиче, друго, трето, пето. Очевидно, по някакъв начин отново имаме пример за някаква трансмисия на тази тема за Gender Politics от академичното в политическото. И, както виждаме, в училищното пространство. Защо въобще се случва? Кому е нужно? Кой натиска това да се случи? Кой има интерес е малко конспиративно изречение и въпрос, но наистина явно трябва да има някаква причинно-следствена връзка. Така че за мен това е. А за родител 1 и родител 2, то някак си в началото тази тема за решението на френския парламент побързаха да ни го представят едва ли не, ние нещо не сме доразбрали. Че тук веднага, естествено, са скочили всички консервативни сили, национални, популистки и така нататък, които не са разбрали за какво става дума, но всъщност се оказа, че това е един дебат, който си е чисто френски. Тоест във Франция в момента има интелектуалци, които реално пишат статии и се вълнуват на тази тема. Тоест този дебат, очевидно, французите са го разбрали точно така, както тук беше разбран. Тоест става дума за нещо, което променя някакви неща, на които е стъпило въобще френското общество. И има хора, които са смутени. И те са смутени не защото са християни, не защото са вярващи, не защото са консерватори, а защото се опитват да използват здравия си разум. Това вече се превръща в някакво престъпление в света, в който живеем, за съжаление. Та така. С въздишка завършваме този разговор. Този път не можахме да си говорим за музика с вас, за .bg, но ще поканим накрая слушателите на концерта до вечера с песните на Красимир Първанов. До вечер имаме концерт в групата .bg в студио 5 от 6:30. Заповядайте. Заповядайте. Благодаря на Пламен Силов.